Казвам се Мария Ламбова и съм ръководител на учебен център Лозенец. Вече 5-та година съм в Адванс. Със сигурност не съм искала да стана преподавател. Дори в практиката ми в университета бях толкова стресирана и толкова много отричах, че някой ден ще стана преподавател. Бях убедена, че това е нещо, което ще правя на последно място. И в един момент така ми се извъртя живота, че всъщност станах преподавател и това е нещо, което сякаш винаги съм си носила вътре в мен и винаги съм искала да правя, но го осъзнах едва когато наистина започнах да се занимавам с това нещо и да се докосвам все повече до самата професия и до децата. На първо място бих определила това, когато видя прогреса на децата, защото първоначално, когато започвам да работя с тях, виждам, че те изпитват определени трудности и в един момент в края на годината виждам колко свободно започват да употребяват самия език, да използват лексика или граматика и наистина това супер много ме радва. Освен това, екипа ни е изключително готин и всъщност, когато идвам на работа, аз не си чувствам така, сякаш е някакво задължение, а нещо, което е готино и мога да се забавлявам всеки ден. Може би първоначално наистина ми беше изключително трудно да достигна до децата. Беше ми много трудно да разбера защо понякога се държат по определен начин, но след това си дадох отговори и съответно все повече започнах да достигам до тях, да се справям с определени ситуации и всъщност да си ставам приятел с тях. Всъщност се опитвам всеки изминал ден да отново и отново да достигам до децата, защото все пак светът, в който живеем, се променя, развива се непрекъснато и съответно за мен е предизвикателство да виждам какво е интересно за тях, какво би грабнало вниманието им и всъщност по този начин да развивам и себе си и уменията си, защото наистина трябва да се адаптираме към ситуацията и различните времена. Първоначално, когато започнах да работя тук, бях доста хаотична, малко бях хаос, но с времето станах изключително организирана, изключително много подобрих това качество в себе си. Освен това, първоначално за мен беше много трудно да общувам с родителите, чисто притеснение, малко като сценична треска, да давам обратна връзка, но с времето това със сигурност се промени доста. В момента ми е изключително приятно и всъщност го отчитам като действие, което много помага и на родителите, съответно и на децата, за да могат да се развиват в определени посоки. Така че със сигурност съм се развила доста в Адванс. Да вярват винаги в себе си, да не спират да правят това, което обичат и най-важното е да се забавляват.